Иска феномена Берое. Искам да ви пожелам много любов, успех и радост от играта на Берое. Искам мечти на всички бероици да станат реалност. Желя ви приятно прекарване на коледни празници и весело посрещане на новата година. Само Берое. Уважаеми фенове на Берое, благодарим ви за невероятната подкрепа през сезона. Пожелавам ви фантастична бяла зелена Коледа с вашите най-близки хора и приятели. Само Берое. Фанс от Берое, Афришиапа, гумамо ни на Афришиапа, а пите се ние на Етенкон. Само Берое. Скъпи фенове, искам да ви благодаря, че бяхте зад нас през цялата година. Пожелавам ви весели празници. Само Берое. Фан на минасан, конничева. Ноколи шея искнай дескедо. Чим ичиган тунатте, минна де ганбатте, и кекка о нокоште. Ма, и крисмас о мукаераре йони, ганбатте икимашо. Мери крисмас, соште, йой отошо. Скъпи фенове, много ви благодарим за подкрепата през годината. Желая ви везаде Коледа и честлива нова година. Само Берое. Alô, torcida do Berói. Desejo a todos vocês um Feliz Natal. Obrigado por todo o suporte. Скъпи приятели, фенове на Берое, благодаря ви за невероятната подкрепа през годината. Надявам се да споделим още много щастливи моменти заедно през новата 2018 година. Весела Коледа, щастлива нова година и само Берое. Благодаря ви, Светлана Мокачун, Феричич, и благословим какво става преди ной. Хайде, Берое! Скъпи фенове на Берое. За мен е голяма чест да бавя проздекам от вас. Искам да пожелава весели празници. Само Берое! Скъпи фенове на Берое, Коледа е символ на семейство. Изглежда, че всички ставаме по-добри и правим много обещания, но истината е, че трябва да се придържаме към тях през цялата година. Тези дни ще ни помогнат да възобновим енергията, психиката и желанието да започнем всичко от начало. Трябва да намерим спокойствие и мотивация и най-важното е да се върнем като отбор, готов да преодолее всички трудности. Скъпи приятели на нашето семейство Берое, желая ви много любов и щастие през тези дни. Весела Коледа и само Берое! Весела Коледа и щастлива нова година! Само Берое!